Здравейте! Аз съм Рос и сега ще ви направя ревю на тази лилава принцеса от серията Барби Миксирай и съвпадай. Ще започна с нейното лице. И ето как изглежда то. Тя има зелени очи и има много леки сенки в нещо като оранжево. Също така има розово червило. На главата си носи тази лилава корона. И косата ѝ е кестенява. Дълга е до кръста. Ето как изглежда нейната горна част на роклята, която е лилава с брокат и отгоре има сини цветя. А долната част на роклята е лилава, която се прелива в синьо. Също така има блясъчета и с брокат са нарисувани цветя, звездички и точици. А отзад е просто този бледо-лилав цвят. Ето как изглеждат и нейните обувки. Те са високи токчета в светло лилаво, върху които има и цветчета. Тя може да се движи от главата, ръцете, също така и краката. Нейната горна част на роклята се маха много лесно ето така и е като само пластмасова отливка, за да може лесно да се маха и да се слага на другите кукли. И роклята също се маха много лесно, която е направена да се слага с ластик, за да е по-лесно при обличането, а не с велкро, за да не се похабява. И ето как изглежда без роклята. Има нарисувано боди, за да не е толкова смешно, когато остане без дрехи, когато се преоблича. А фонът изглежда ето така, като лилав дворец с порти и две кули. А отзад са показани другите кукли от серията, които са русалки, принцеси и феи. И са три различни вида под всяка от тях. А също така имаме ето тази розова принцеса и една фея. А тук са показани всички комбинации, които могат да се правят с тях, с дрехите. И тук има надписи. Ето как изглежда и пластмасовата част на кутията. Отгоре има една лепенка, която е ето тази, която показва за лесното преобличане на дрехите. А отдолу пише Барби и препоръчителната възраст плюс 3 години и е нарисувана една принцеса с розово. Надявам се това ревю да ви е харесало и за още ревюта на кукли Барби може да посетите канала ми.